начало. И така, предаването на Деби Травис, пълна промяна на къщи в България. Ето, виждате в момента най-яката къща на света. Чисто нова топова система, нови тавани. Всичко е направено 6. Тук е магаренце за композиционен център. Ето виждате как са красиво изчистени подовете, премахнати са тапетите. Така. Минаваме тук. Това тук е леко коридорче, килерче, шпакловки, мазилки. Тук е хубаво цимент, имаме много. Да. Така. Банята в момента е леко складче. Стаята на Иванчо. Така. Тук ще бъде покрива малко, трябва да се завърши. Ето тук така е градения гардероб. Всичко е направено идеално. Тая стеничка така. Тук е входа към долния етаж. Ето тук тази стая сега. Виждате тук ще отглеждаме кокошки. Внасят яйца вертикално. Много нова технология. Така, гипс картонче малко, пардон, да не паднем. Ето виждате тук прясно измазаните стени. Всичко е заснето, топовата система, да няма после фалове, много хубави прозорци, гледка, идеална работа, прекрасно, перфектно. Така, ето всичко преметено, очистено, с цената на няколко часа къртовски труд, но сега вече всичко е прекрасно. Тук сме покрили тръбичката, да няма проблеми. Така, ето сме измерили малко стълбичките, въпреки че малко страшно са оформиха, но минаваме към долния етаж. Много добре, много практично, много подбрано. Идеално червения килим, който води към най-яката врата, ултра-мега най-яката врата на света. Ето тук червения килим. Ето една яката ултра-мега врата на света. Така. Тук малко така чакаме да се случат нещата. Ето тук също така, да, тук е изметено прекрасно, за да може всички да се движат към най-прекрасната врата на света, без никакви проблеми. Така, ето тук тази малка сушилно-перално помещение, ето тук тръбички, които ленката не харесва и ще трябва да се пробият наново, защото тук сега, така като дърпаме от сушилнята и трябва да имаме мегдан да излиза. Сега тук какво ще стане, не е ясно, нали? Нямаме такова да снимаме в момента. Тук малко да е така покръвчето, нали? Да. И така. Каменната стая, така наречената каменна стая. Тя вече е бетонната стая. Всичко е 6 при нея, само чака своята ван. Така, тук е едно прозорче малко. И тук още, за кокошките още по-лози, да. И това е. Всичко много готино просто. Пожелавам ви приятен ден. Отиваме някъде на хладно, че днеска рекордни жеги.